имаш едни спестени пари. Търсиш в какво да ги инвестираш. Решаваш да ги депозираш. Изглежда сигурно и достатъчно доходно, за да сбъдне мечтите ти. Но вместо това, парите ти намаляват. А още... И още... И още... А можеш да инвестираш умно. С Delta Smart. Без такси и без комисиони. От Delta Stock.